Скъпи гости, уважаеми колеги, здравейте и добре дошли! Днес имаме изключителен повод, за да говорим за създаването на един нов клуб в българския футбол. Както всички вече знаем, клубът носи името Локомотив София 1929 акционерно дружество. И така, много ми е приятно днес да приветствам учредителите и менеджерите на новия клуб в лицето на господин Иван Василев, президент на клуба и управител на световно известната испанска марка за спортна екипировка за България Хома. До него господин Валентин Николов, вице-президент на новия клуб Локомотив София 1929 и също така да добавя търговски директор на Хома България. До мен на господин Бойчо Величков, изпълнителния директор на новия клуб, на акционерното дружество. От другата страна на трибуната господин Даме Стоичков, президент на Обединените спортни клубове Локомотив и в самия край на трибуната добре познатия господин Антон Велков, който ще се занимава с отговорността да бъде треньор на клуба. И така, най-напред имам удоволствието да дам думата на господин Иван Василев, президента на клуба, за да ни запознае с основните приоритети на менеджерската програма, както и вижданията за развитието на клуба. Господин Василев, имате думата, заповядайте. Добър ден на всички. Радвам се, че такова голямо внимание ни отделяте. Аз така искрено се надявам, че ще останете доволни от тази среща. Извинявайте, може ли на микрофон? Еми аз мисля, че са много микрофони. За на зелен. Да се насочва звука на зеления. Okay. Еми откъде да знам, те са стоп. Много микрофони има, той е централно. Така. Първото нещо искам да се представим, тя ни представи. За мен не е новия локомотив, това е новия стар локомотив, защото ако следите историята, това е Локомотив София 1929. Румен, е така ли? Така е. Да стигнем до този учредяване на този клуб, ми трябваше много време и много размисъл, за да поема тази важна и отговорна задача. И ще бъда откровен. Аз не исках се занимавам с... Бях много обиден това, което се случваше в Локомотив. Много огорчен и от много други неща. И затова и последните две години аз рядко и присъствах и на мачове, дори не съм и ходил. Да бъда напълно откровен. Но на голяма Богородица дойдеха хора, които искаха да учредим нов клуб, за да може, защото се виждаше този клуб, нашия локомотив, истинския нашия локомотив, че той отиваше в небитието и трябваше да запазим дечицата. В момента имам около 200 деца, които ще бъдат откровени, днеска нямаше да ги има, ако не бяхме тук тези хора, които сме се събрали. И това ме накара и затова взех решение, за да поема клуба и да акцентираме най-вече на детско-юнската школа, защото това е емблемата на Локомотив София. И аз мисля, че с общи усилия ще успеем да върнем старата слава на Локомотив и на нашата школа и оттам да изкарваме играчи за първия отбор. Надявам се, че да, всеко начало е много трудно. Ще бъде трудно и за нас, защото аз не съм сам, аз имам тук съмишленици. Ще търся още съмишленици, които да помагат в клуба и да може да се развиваме. Пак казвам, всеко начало е тежко, но аз мисля, че ще успееме. Второ, имаме подкрепата на всички фенове на Локомотив, което за мен е също една признателност, че така ми имат доверие и
не само доверие, разчитат на мен. И аз, следователно, аз няма да ги подведа. Да, ще бъде труден период, трябва да си живееме катарзиса, но по-добре да започнем от чисто, на нула и да вървим стъпка по стъпка нагоре. Аз мисля, че това е пътя, който съм избрал и този път ще го следвам и който не го следва и не се съобразява, просто ще си замине. Ще има много разочаровани хора от детско-юнската школа, но това, което е било, няма да продължава. На всеки ще се даде шанс. Сега на едни, след това може би сме се сбъркали. Тези, които ще останат, също ще бъдат наблюдавани, ако не се търсят нови хора. Но пътя съм го начертал и този път със всички трудности аз ще го извървя. Искам да ви кажа, че нямам болна амбиция, никой не съм имал болната амбиция да бъда президент на Локомотив. 20 години дори и не ходех, пак съм помагал на любимия си клуб. За мен това е един клуб. Благодаря на всички, които са дали за този клуб и средства, и здравето си, и които са милели за клуба. Благодаря от тази трибуна, искам да благодаря на всички. Но пак казвам, катарзиса трябва да си живее и да вървим стъпка по стъпка заедно напред. Господин Василев, благодаря ви. Пожелавам ви на вас и на вашите съмишленици успех и в бъдеще да изживеете много мигове на върховна радост. Само нещо да ви попитам, тъй като вие възраждате Локомотив, вашата инициатива е за възраждане на Локомотив, но от юридическа гледна точка това е нов субект. Кога излезе съдебната регистрация на дружеството? Съдебната регистрация излезе в петък. В петък миналата седмица? Да. Добре, благодаря петък, ви миналата за този седмица. Отговор. В допълнение искам да ви кажа, аз също искам да благодаря на този човек Даме Стойков, който е председател и президент на Обединени спортни клубове, че също ни подава ръка. Ние от вчера сме пуснали молба към него за да направим старата структура на Локомотив, да бъдем всички клубове, да бъдем под една шапка, което за нас също е така чест. Пак казвам, да запазим локомотивския дух, да запазим духа за победа и да се развиваме в правилна посока. Също искам благодаря и на господин кмета на община Надежда, господин Димитър Димов, защото той ни предостави базата, тренировъчната база в Трибич, където нашите отбори ще водят подготовка. Между другото, имам в момента три много добри затревени терена и един изкуствен, което ние решаваме сега, в самото начало решаваме проблемите на детско-юношеската школа. Благодаря. Да, само да припомня, че съвсем наскоро тук ни гостува президента на футболен клуб Славия, господин Вячеслав Стефанов, и така той сподели много ласкави думи за вас, че вие всъщност сте човека, който може да оправи, да оздрави клуба, така че това, което вие казахте в началото, да върнем старата слава на Локомотив, наистина да се случи. Така че признанието и от вашите колеги, президенти на други клубове, е много знаково, господин Василев. Благодаря ви. Сега нека да чуем вице-президента на акционерното дружество, господин Валентин Николов. Господин Николов, имате думата, заповядайте. Ще се завъртим на микрофоните или те да се завъртим? Не, аз имам микрофон. Става дума за тези, за тези. Добър ден на всички, за добро или за зло. Ние сме хората, които ще възстановяваме Локомотив София. Нещата, които мога да добавя, са само едно допълнение към господин Василев. Най-голямото признание е признанието на обществеността, на деятели, на хора свързани с спорта, а именно тяхната подкрепа към това много наше начинание или съживяването на Локомотив София. Вярвам, че червено-черната общност е огромна. Ще разчитаме също така и на тяхната подкрепа. При всички случаи ни
очаква много дълъг процес на съживяване. При всички случаи ни очаква страшно много работа, но вярвам, че сме си направили добре сметката, така че Локомотив да съществува, Локомотив да бъде фактор и най-вече детско-юношеската школа на Локомотив да продължава да изгражда кадри, които да бъдат кадри в българския футбол, фактор в българския футбол. Нещата, които каза господин Василев, също така искам да добавя, че основен приоритет е това е нещото, което последните 15-20 години беше оставено на заден план, е детско-юношеската школа на Локомотив. В това число не подценяваме и не оставяме на заден план първия отбор, но основният приоритет ще бъде децата. Децата на този голям квартал, който, повярвайте ми, не е малък. Да възстановиме школата във форма, в която да бъде един център за развитие не само на спортно-технически качества, да бъде един център за развитие на педагогическо развитие да може да дадем на тези деца. За да може, защото в крайна сметка това е обществото. Повече неща от тук нататък не бих искал да кажа. Единственото нещо, което е, че ни чака страшно много работа и няма нужда от повече думи. Вече вие, ако имате някакви въпроси, също така искам да благодаря на господин Таня Стойков за неговата безрезервна подкрепа. Сигурен съм, че в този момент, в този труден момент, когато той едва смогла да огрее на всички други спортове, които са под шапката на ОСК-то, ние ще бъдем още един проблем, но човека винаги е милял за Локомотив, за дружеството, за ОСК-то и така нататък. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Николов. Успех, на добър час. Сега да чуем и господин Бойчо Величков. Заповядайте, имате думата. И преди всичко искам да ви благодаря за голяма интерес. Не, че съм се съмнявал. Наистина Локомотив и ние се чувстваме не като нов клуб, а като приемници на стария. И е нормално наистина да има такъв интерес, но наистина днеска той е голям, за което ви благодаря. Не ми се иска да повтарям пред говорящите. Ние не си правим илюзии, че наистина пътя, по който тръгваме, ще бъде много труден. Нещата наистина са в момента в Локомотив така в трагично състояние. И ние знаем на какво сме обречени и какво тръгваме, но аз лично съм оптимист и ми се струва, че заедно с всички локомотивци, и тук е момента да я призова и фенове, и деятели, и стари футболисти, всичките заедно, само така Локомотив може да излезе от тежката ситуация, в която се намира и наистина да има едно така по-светло бъдеще. Вярвам в това и с тази цел, с това намерение, наистина поемам отговорността заедно с моите колеги да възродиме наистина този славен клуб. Благодаря. Благодаря ви и пожелавам ви успех. Нека сега да чуем и президента на Обединените спортни клубове, господин Стойков, заповядайте. И господин Василев, и господин Никол вече споменаха вашето име, благодариха ви. Господин Василев каза, че ще се опитате да възвърнете старата структура на Локомотив, т.е. всички, цялото семейство, така да се каже, на Локомотив да бъде под един покрив. Заповядайте, имате думата. Задръжте се малко думата. Господин Стойков е свикнал да работи пред много микрофони и да говори. Михова.